Здравейте, приятели на Squant TV, аз съм Рос и директно започвам с Midnight Talk, където ще се борим с този пич за наградата от 750 000 парички. Забравих каква беше валутата. Значи реших да ви показвам само най-интересните състезания. Дете се вика, ще ги снимам всички, обаче в крайна сметка... Да, мерси пич. Но в крайна сметка ще ви показвам само най-интересните, тъй като ако ще са скучни, поне от първият ешелон, просто лично според мен няма никакъв смисъл да ви ги показвам, тъй като аз наистина прекалено скучни някакси до някаква степен. Ох, какво правя, бе? Също така, някои казаха да променя нивото на трудност, значи не го променям, защото не играя на нормалното ниво на трудност, това което е нормално за съответната игра, не което е извън нормите, което за мен наистина е глупаво, но в крайна сметка не съм толкова добър, ще почна да не печеля състезания, много по-бавно предполагам, че ще минавам кариерата, не искам това, защото както ви казах вече, със сигурност така да се каже, Dirt Showdown ще бъде след тази игра. Превъртяна, тя има така също доста интересни неща. Изобщо, знаете, аз съм фен на Dirt поредицата. Е, сега нали Showdown специално не толкова много, но... Така, само да кажа, правят се... Две обиколки. Както виждате, Нейтан Маккейн е доста добър, доста силен плод. Мисля, че тук ще дам реплей. Тъй като се заплях. И така само за няколко минути ще успея да взема 750 хиляди, което е много, нали, сравнение с GT-то. Като при GT, т.е. 24 часа на Люман, там предполагам, че ще участвам с отбора си, поне така искам. Но малко по-нататък. Така, отново инстант реплей. Кофтата в такива игри просто, че когато загубите концентрация, направо отива всичко. Дяволите. И сега остана един ляв завой. Така. А не, действия завой и след това само ляв завой до самия финал. Да видим. Е, ако ме изпреварят, ще е глупаво, защото до сега аз като бях зад него, го настигам. И така запазих първата позиция. Охо, вижте ме отпред колата. Така. Ами чудесно. Само с няколко стотни, доста трудничко е това, бих могъл да кажа, но все пак и парите са много. Така че ги разбирам, цели 750 000... Са доста от бонусите няма да съм ги минал. Ако има бонуси изобщо. Така, това ще го пусна, тъй като ще бъде интересно. Demolition Race, така само да видим. Top Speed, окей, така колко победи има. Е, това изглежда добро. Сега, Demolition Race, доколкото разбрах, е... Ще се бускаме с останалите участници. Така, Фацио вече не ни интересува, така че може да се гледа работата този пич. И да, трябва да финишираме, но трябва да се бускаме като луди. Не че до... по принцип да се бускаме. Да,
нека да видим. Хайде да видим точно как ще е. Така, 12 човек сме. Управлението не е от най-готините, това осмица мисля, че... Ето го там с Стражински. Първи е Крейг Уайлдър. И ето че с Тамаш сме втори и трети в момента. Чудесно. Само че този пич няма представя да ще мога да го... Задмина. Виста управлението е кофти. О, Стражински го няма, вече не е на трета позиция, това е лошо. Мале, тук какво се бъде с тяко. Тук е яко катастрофа се става ли. Но той определено не мога да се мина. Тук гледам. Оооо! Честито пич! Тя само някой дърме на цепи яко. Това е четвърта обиколка, както гледам. Началото. Не! Какво става тук? Това мисля, че ми е любимото състезание вече в тази игра. Определено това ми е любимото състезание. Така, това е в Америка, само да кажа. И хората в Америка в децинка знаят как се забавляват. Така, този пич, който беше толкова време на първа позиция, вече не е дори в топ 4. А мене преследва един. Той е на 2 секунди, но той не спомня преследвач в момента. Но това определено е много готино. Трябва да го отбележим. Последна биколка започва, да се надявам някой да не ме нацепи яко. Вече са две състезанията, гледайте колко отпадна ли има. Предполагам, че... също... Не! Фак! Хучива флашбекс! Опа! Сега ще трябва да намоля веднага. Готвил, определено. Тук играта е още повече ме изненада. Мислих си, че няма да има нови така с видове състезания. Окей. Стражински отпада. Не отпадал. Само един отпадане на мен. Ами 10-та позиция взима 4 точки и това е добре, но Fosse Racing ще има доста повече точки от нас, за жалост. Я да видим. Така е, значи горе-долу с Fosse Racing се борим. Така, тук едното няма да бъде изпълнено, е това люк, мисля, че е без да е повредена колата. Така. Добре. 12. Супер. Е, този Крейг Уайлдър беше по едно време, както също първи, дето не може да го настигна. Така, нека да започне второто състезание. Предполагам, че това е същата писта, само че обърнато на обратно. И аз доста бързо си проправих път напред дори. Защитих Тамаш Стражински току-що. Уоу! Каква е катастрофа на... Браво! Браво на Тамаш! Пацки забавно, не съм харесва това състезание определено. Тамаш, хайде! Втори! Браво на... Изпревари току-що Мат Купър! Какво правиш? Така... Аз съм... Четвърти би трябвало да съм. А трети съм!
Там беше първи! Чудесно! Отново Крей Клаудер е пред мен. Само че доста по-бавен тук, в този сектор. А Тамаш е изключително бърз тук. Оу. Ох! Так, четвърти. Ау, Тамаш се е блъснал някъде. О, какво става тук, що 8 станах изведнъж. И за жалост Тамаш тук направи голяма грешка. Ей, много всяк се радвам, беше спечел той. Така, тук още една грешка на някакъв пилот. Аз съм 6-ти и това не е добре, естествено. Оу! Забавно! Така, ето го оттамаш. Ама се спрол за нещо повече. И чудесно, тук ми помогна да стана четвърти. Тесто взет завой и станах втори. Рокфолт е първи. Аз не ги знам просто... Ако знаех повече така имената им, май му помогна, защото на това. Вече сме пет обиколка. И сега се молим някой да не ме центрира, успях! И нека да приключваме с тази 6-та обиколка. Не виждам Стражински. Не! Моля ли какъв късмет си мен? Изпитах втората позиция. И нека да видим дали Фолсес... Оу, те са. Кой е другия фос е? Така, Стражински е 5 и 12 точки взима, което е добре. Я да видим сега класирането. Добре, печелим деца вика общо с Дон Маккрауфорд. Иначе Стражински завършва на 8 позиция. Това са 58, няма да успеем да ги минем. И само 4 точки разлика. Това беше интересно състезание. Така, пичове, с това ще се разделим днес. Така, не са много парите. Ще разгледам спонсорите сега извън епизода. И така, до следващия път. Тогава продължаваме с... Следващите състезания от Америка останаха ни 4, като както ви казах, може да не ги видите, в зависимост дали са интересни. До тогава.